За младите лекари и специалисти, които само са чували името на доктор Пеев, искам да кажа, че баща ми беше необикновен човек, чийто земен живот премина изключително в полза на науката и пациентите. Отраснал на село, лишен от възможност да учи, принуден да работи в каменна кариера и да дава заплатата си на властен баща, който изпивал заплатата на невръстния си син, той избягва с малко спестени пари и се записва да учи в близкия град Елхово. Продължава гимназиалния курс в град Ямбол и през 1943 г. завършва гимназия, участва във Втората световна война като картечар и оцелява като по чудо, за да се върне в България и да учителства 1 година, през която се запознава с любовта на своя живот. Последват години на преодоляване на житейски нещастия, определящи състрадателни взаимоотношения между двамата влюбени. Васил Пеев заминава за Чехия като черноработник, докер и какво ли не, с единствената мечта да учи строително инженерство. С Дочо, негов съквартирант, били толкова бедни, че в деня на записването в университета Васил е работил през целия ден, за да може Дочо да ги запише за студенти. Но парите не стигнали и той взел съдбовното решение вместо приятеля си Васил да стане лекар. Всички учебни материали се купували в един екземпляр, но и двамата завършват медицина в Пражкия университет с отличен успех. С правителствено решение екстрадират всички българи от университета и баща ми се дипломира в България като лекар. В това време любимата му вече е с дете, което той приема за свое и двамата създават семейното си гнездо на партньорство между съдбата и избора, оформяйки своя съвместен човешки живот. В разговор по телефона преди няколко дни доктор Кирева ми сподели, че често се спомня за тях двамата, като едно допълващо се цяло, където майка ми била по-кротката половинка на това цяло. Следват години на квалификации и доказване на интелект и принадлежност. За безкорисната му помощ в ежедневието му на лекар има малко свидетели, но това не е по-малко благородно, въпреки че пред него не бият барабани, а името му се спряга в дело, скалъпено от посредствеността на двама доносници. Одисеята на доктор Пеев показва как силният дух на баща ми среща съпротивата на посредствените умове. Така доктор Пеев попада в град Раднево. Моят баща имаше щастието да бъде заобиколен от множество изключителни хора в живота си, част от които са днес тук и пред които мога да кажа, че бях щастлива да имам такива родители, чиято мъдрост и доброта ми даде много повече, отколкото мога да изразя с думи. От тях научих какво означава безусловна любов и преданост, която днес отдавам на двете си прекрасни деца, носещи имената на Любка и Васил и всеотдайния си съпруг. Всички ние общо взето приемаме хората, които най-много обичаме за даденост, докато един ден ги загубим. Тогава дълго и мълчаливо се разхождаме и копнеем да можем пак да сме с тях, за да им отдадем вниманието, което са заслужили. Това направих днес с моите родители, но ако вие, млади хора, имате щастието родителите ви да са все още с вас, препоръчвам ви да им окажете почет и то още днес. Силата на характера на моя баща ме накара да си спомня за смелостта, с който отстояваше новаторските си идеи за създаване на нещо ново и непознато тогава, като поемаше отговорност за резултатите, които последваха. Той беше позитивен и решително устремен към осъществяването на една ПАО организация, приспособяваща се към изменящите се условия, ставайки известна извън пределите на страната. Клуст. Обществото е пример за мотивация и позитивно въздействие, вдъхновяващо години наред пациентите да реализират естествените си способности, за да осъществят напълно човешката си същност. Баща ми не се е страхувал да разчупи рутината, той се бе посветил на целта да се противопоставя на обикновеното във всичко. Той построи, изгради и създаде ПАО, чрез еволюция достигнала известност и успех. Психическата му архитектура и начина, по който преработваше външните условия, чрез упорит труд, посветен на медицината, го направи добър лекар с лидерски качества. Тандемът Кисьов-Пеев
Направи първата и най-трудна стъпка на борбата срещу гравитацията на остарялото мислене и навици. Опълчиха се срещу предсказуемостта, не се плашиха от хаоса във вътрешната система и мечтаяха за съвършенството на една нова по рода си, превърнала се в райска градина болница. Моят баща беше автентичен. Говореше това, което мислеше, вярваше в себе си, действаше според собствените си ценности, говореше със собствения си глас и даваше най-доброто от себе си за значимата кауза – здравето на хората и пълноценния живот. Знаеше кой е и зад кого застава. Имаше смелостта да се противопоставя, беше последователен и верен на себе си, така че същността му на лекар се отразяваше на външните му изяви. В житейския си път той осъществи потенциала си на учен и лекар в книгата, която ни завеща.